отворя имейла си проверяват. Веднъж на ден, може би на 2 дни. Това е по-добре. Значи, че си... Няма нищо интересно, разбираш, и това е просто като мини-блог за мен, дето мога да постам някакви неща и въобще не постам. Само вече... Само да ми беше... Тя е рамката не иска. Това е какво трябва да се вземе. Можеш тук да се спреш. Двете гуми са с различно такова. Тая е слонова. И... На Матея помпата преди да се тръгне си напомних пред това. Отиваш там в байк шопа. Вече имам помпа. Или на бензиностанция. Това доста яка помпа си. Благодарение на Минерва. Бонус ли? Верно ли? Забрах си Това бонус бонус ли? никога не съм го използвал. Поне си давай точките на други хора. Като не го използваш, защото си изгаря. Мога да дадеш $5 на някой. Ще е... Да. Тук спряхме на вятър и сянка. Той е много смотан, не го мисли. Аз тук си купих скейтборд. 20 минути търсих точно на Mother's Day. Пул 20 минути ви карам паркинга на намеря място. Да. Great Mall е по-готино, но не знам там да няма. А това, което е Great America, нещо си... Човек съм била. Не Не знам. страшно да е. Много съм стара за това вече. Що бе, то си е тръпка. Бих се... Особено ако има такива водни... За водни не знам. Лодовете. Има това с drop down. Това е готино. Кулата, която е... Какво беше тази кула? Защо не я гледаш? Тая вода не се е стопила още. Добре, слагам си каската пак. Добре, разходихме се. Дясно, Уинчестър булевард и Сауна Бра. Да. Между другото, тук е Сантана Роу. Другата централна уличка, Да, знам. която Аз малко такова. Нейтър Кемпъл или Маунтин Вю. По-млади. Ето защо го мразя, защото има някакви мега скъпарски магазини в Прада. Не знаеш. За газарчетата. Какво е това другото? Giorgio Armani. Българи, Армани, Macy's има голям стор. От другата страна. освен това искам да си снимам по-широко такова. Направо много кормил си вземи. Направо много байк си вземи. Да, ама Само че тук се прицакахме. как ми представя? Да. Айде обратно. Обратно да минем от тук. Мислех, че ще минем напряко. Удница за мола, вале. Айде, давай. Трябва да го обиколим и да излезем от другата страна. Айде!
Имаме още около миля и половина-две надолу. И после ще се уцивилизоваме. Може малко по-лекичко тук да го караме, да не пристигаме като... Изгорях ли? Да. Да? Добре, че с шапка, защото най-гадно е да ще изпуши. Да, аз се намазах носа, най-важното. Аз съм се намазала в 15 пачка от нея. Ама, ще се кариме по сянката и това е. Чак като стигнем там, ще има сянка. Тук по булеварда, тук на работа. Малко слънчице няма да ти навреди. Ще си изпечеш, ще станеш по-пекана. Ето, тук ще чак да се Да. малко. Много ми е интересно един шоу. И е доста фън да го караш. Купър щеше да ти е по-яко. Много е дребен. Да, не е толкова практичен, колкото маздата. Да, окей. Това той, който бях загледала, дето беше в бюджета, беше краден. Ами, що не ми направи? Защото ни светеше червено. Не сме Ще починеме малко сега, нали не бързаме, споко. Сантана Рао. Ей там. Да бе, Да. аз се чеках тук миналата събота. Добре, значи. Ето имаше една група Keep the Peace, държаха такива с кипарските знамена, да. Hong for Peace имаше един знак, и който минава битка. 4 човека и раздаваха такива някакви брошурки. Пари. Ми не пари. Ще отидем, ще караме сърфове, стендъбордове, всичко. Аз ще карам. Ти ще ми пазиш нещата на плажа и това е. Газ. Минавай по-бавно през сянката, да се охлаждаш повече време. Има една друга забележителност, Winchester Mystery House. Минаваме, давай. За нея. А? Не. Е, тая Winchester Mystery House. Какво има? Това ли? Започва да се страхува, че къщата е преследвана от духове. Аха. Да ги обърква, почва да прави някакви уирд неща в къщата, стълби, дето не водят никъде, врата, която не се отваря. Аха. И врата, която се отваря навън. Аха. Стълби. Е, тия неща. И? Е, това е къщата и на тая жена и продължава да прави тия неща в продължение на години. Сега обаче трябва да спре това работа. Ами ние сме направо. Да, няма. Тук влизат много хора на магистралата, така че са. Не, давай. Нали свети зелено? Как ще тръгнат? Там ще ме дразни. Много те е страх. И да тръгнат, ще те блъснат с 2 км в час. Малко ли е? Малко по-смело трябва към живота, не така?
Това ще си щупиш, онова ще си щупиш. Нищо няма да си щупиш. Господ обича смелите. Да. Слушай, какво ти казвам. Айде. Можеше да хванем автобуса за 2-3 спирки. Тук някъде трябва да завиваме вече. Може би следващия. Next left, City Hall, Campbell Avenue. Тук сме наляво. Ами, да я знам, да се пристроиме там. О! Не, дай ще си завием така. Да не караме в насрещното. Ето го това чилбайк отгоре и газ. Да бе, бързо стигнахме, за 1 час и нещо го взехме. И беше много добре. Можеше да сме на трейл вместо. Ами може би някакъв по-заобиколен на връщане ще хванем. Винаги пропускам левия завой тук и продължавам направо и правя обратно и ми завивам надясно. С колата като всеки път. Ето ти е кулата. Твоята любима кула, айде! Ой! Тук е затворен пътя, перфектно. Започваме да ходим вече. От тук ли ще бичим? Наляво?